Здравейте! С много красота, финес и интелект ще бъде изпълнен следващият 1 час. Защото днешната ни гостенка съчетава всичко това в себе си по неповторим начин. В последните 5 години тя се превърна в най-продавания български автор. Романите "Анатомия на илюзиите", "Стъклени съдби", "Червено злато" се превръщат в истински бестселъри. Тя има и богат журналистически опит. Нейни анализи и статии са публикувани в най-четените всекидневници. Тя е потомка на Гриша Филипов, министър-председател на България преди промените. Чувства ли се все още детето с разбити илюзии? Това ще разберем днес от самата нея. Приятно ми е да поканим в студиото на "Търси се" най-успешната ни млада авторка Людмила Филипова. Здравей, Люси! Ей! Носиш ни книжки. Благодаря ти, че си при нас. Много се радвам, че си при нас. Добре дошла. Носиш ни книги. Да. Аз съм фен на твоите книги. Аз също. Чакай да видим. "Стъклени съдби" са изчетени от мене, да знаеш. Накрая ще ви подаря. Накрая ли са? Добре. Да, тези, които... Има ли нещо ново? Съвсем ново. Последният ми роман е "Аномалия". Него не съм го чела. Него най-вече го препоръчват. Надявам се наистина. Ти имаш ли така. си любима? Или Не. като с децата не могат да се делят? Любимата ми книга, която винаги искам да препоръчам, да чета нещо от нея, това е неиздадената ми още, тази, която предстои да издам. Винаги е така. Това не се промени. Занимавала си се с други неща преди да се отдадеш на писането? Винаги ли си писала? Сега това просто се превърна в твоя професия? Или някакси изведнъж се случи, че откри този талант в себе си? Не съм винаги писала. Като дете се готвех да стана художник по-скоро. После станах икономист. Пишех маркетингови стратегии. И кога откри влечението към писането? Стратегии. Провокираме една история. Провокираме това, че много хора не гледаха обективно защо се случи прехода в България, какво го причини, какво доведе той. И аз се почувствах отговорна, все пак, имайки предвид различната страна, която аз съм видяла, информацията, до която съм имала достъп, се чувствах отговорна да представя и моята гледна точка. Имаше ли разлика, голяма разлика в твоя живот след промените? Все пак Гриша Филипов беше министър. Разбира се, че имаше. След 1989 година нашето семейство преживя най-трудните си години. Колко години бях? 5-6 години бяха много трагични. Как се чувстваше ти? Какво точно на теб ти се случи? Аз точно в този момент излизах от детството, влизах в пубертета, а отделно и... Много крехка възраст, много особена. Да, аз пораснах в тези години. Не съм гледала на тях драматично. Всеки един ден сме се борили за оцеляване. Но пък аз съм много благодарна на тези години, защото те ме направиха човек. И не мога да си представя, ако не бяха те, какво ще да се случи с мен. Аз се научих да се боря, научих се да преживявам в най-трудни моменти. Научих се, че винаги има върхове и падения и ние никога не бива да забравяме, че винаги има падения. Да. И че всичко в живота е един цикъл. Започваме с изненадите за теб. И първата от тях е едно твое приятелско семейство, с което сте толкова близки, че те стават кръстници на твоя син Косио. За Люси като домакиня, интелектуалка, като творец и още каква си ти през техните очи, виж кой ще ни разкаже. Изключително скромно, приятно, красиво, интересно момиче. Моето най-първо впечатление. Скромна. Когато влезе и всички погледи към нея. Какво скромна има? Всички я гледат. Тя така озарява с косите, с така очите си. Да, излъчване, невероятно излъчване, но не парадира с красотата си. Ние сме кръстници на детето на Людмила и на Божидар, на малкия Косио. И това е една връзка, която ще бъде за цял живот, защото за нас това е голямо щастие, отговорност. Много отдадена майка, много мислеща майка. Отговорна. Тя не крие нищо, но не е и човек, който да разказва и да те натоварва със своите проблеми. Напротив, тя щади околните с нейните проблеми, като ще иска главно да помогне на чуждите проблеми, отколкото да занимава хората за себе си. Тя е много по-скромна, отколкото си мислите. Съпруга си имали трудни моменти, да, ние сме били до тях. Уважаваме техните решения и подкрепяме ги, да, заставаме до тях. Тя е много
критична към себе си, иска приятели да й казват истината, моли ни се, не кажете ми истината, това добре ли е, мислите ли, че би могло да бъде по-добре. Прави уникални салати. Най-вкусните салати на света са на Люси. Те имат 2 кучета, 3 морски свинчета, едното е гладно, другото е жадно, кръстени от малкия Косио. Тя е много емоционална, тя е като дете. Просто всичко това, което става около нея, така се отпечатва и върху лицето и... Казаха, че си така царица на салатите. Обичаш ли да приготвиш други неща вкъщи или салатата е върха на кулинарния шедьовър? Не. Приготвям и някои доста засукани гозби, стига да имам време. Напоследък все по-рядко ми се случва, но от домакинските задължения готвенето ми е любимо. Защото за мен то е вид изкуство. Готвя без рецепти. Ти си измисляш? Аз измислям, да, това за мен е форма на предизвикателство. Единственият проблем е, че никога не мога да повторя ястия. Никога. Важното е всеки път да са вкусни, според мен. Получава ли се в повечето За какво не ти остава време, обаче? Остава ти време очевидно да готвиш. За какво нещо, което ти обичаш да правиш, все не ти остава време? Все по-рядко имам време за моите приятели. Дори някои, може би, ми се сърдят. Надявам се да не е така, но имам приятели, на които от доста време не съм се обаждала, просто не смогвам. Прикрит човек и единак. Така те вижда една от най-успешните журналистки и репортерки на BTV. Двете се сприятелявате с един много специален разговор за мъже. За какво ще си говорите, когато сте заедно? Виж сега на кога даваме дума. Ние с Людмила се запознахме, когато тя дойде в Либия. Людмила се появи съвсем накрая, изненадващо, защото тя не е журналист. Дойде като писател, разбрахме там на място, че планира да напише книга за случая. И ако трябва да съм честна, мисля, че ни сближи един разговор за мъже. Естествено няма да влизам в детайли, но нещо много лично, много женско, много нормално, това ни е сближило. Истината е, че ние сме много различни и аз, например, се възхищавам на нейното търпение да прави проучванията си за книгите си. Според мен Людмила е много прикрит човек. Това е моето искрено усещане за нея, смятайки, че все пак имаме относителна близост. И в този смисъл, според мен, тя е някакъв вид самотник. Не, че е самотен човек, но е повече единак, отколкото хората подозират, че тя е. Тя е човек, който много трудно и много рядко показва наистина какво мисли, а пък още по-рядко влиза в конфликт. Имали сме срещи по пиано-барове, имали сме срещи на маса. Те наши са такива. Но не е най-големия дивак на света. Не е най-бурния фен на забавленията до 6:30 сутринта, какъвто в интерес на истината вече не съм и аз, така че това няма нищо ненормално. Люси, понеже много рядко изразяваш категорично мнение, особено в негативен план, моето предизвикателство към теб е да кажеш искрено нещо, което те дразни. Естествено, това може да е и за твоите приятели, разбира се, и по отношение на мен. Миролюба също за мен е много прикрит човек. Така ли? Връщаш и... Не, много хубаво всичко е казал и за мен е прикрит човек. И е права, че не съм изразявала досега... Категорично е... Да, нещо категорично и... Защо смисъл не обичаш да влизаш в конфликти, пазиш собствената си позиция само за себе си? Не обичам формата на конфликт, особено когато тя не е с желание за разбиране. Значи, ако има конфликт, в който има няколко страни, които добронамерено искат да намерят решение, за мен това е безкрайно благодатна почва да се намери решение. Но когато има... Конфликт заради самия конфликт? Конфликт заради натрапване на мнение, кой е по-пръв, кой е по-най, кой ще го каже по-по-по. Каза, че си много търпелива да изследваш историите около твоите романи. В живота търпелив човек ли си? Или само професионално, защото ти се налага? За да се пишат книги, трябва да си търпелив, защото една книга изисква 2-3 години средно с проучванията, обмисленето, написването, редактирането, корекциите, всичко. А в живота имаш ли това сега ще ви кажа, по-скоро не съм толкова нетърпелива, колкото че се натискам до сетен предел.
да направя нещата по-бързо и по-динамично. Толкова нямам търпение да излезе една книга, че понякога работя денонощно. И това ми струва здравето. Много често. Усещаш ли се ти самата единак, както казва и Мира? Самотник. Вид единак съм, да. То писането е и самотна работа по принцип, та или иначе. Да, може би за това така най-добре съм си паснала с писането. Иска ми се и мисля, че мога да кажа, че мога да бъда и социална, екипен човек, социален, но да, много силно в мен и жилката на единак. Нощният живот, кога го прекрати или го намали така до минимум? И била ли си всъщност някога дивака, бурния така човек на нощния живот или никога не е била част от така твоето забавление? До човека е. Има няколко човека, на пръсти се броят, 3-4, които са ме виждали до 6 сутринта. В много всякакви фази. Диви, фази, състояния, но в повечето случаи съм човек, който гледа да мине достатъчно време, за да е удобно вече да си каже, че си тръгва. Много зависи от човека, с който съм, от компанията, с която съм. С кои хора ти е трудно да общуваш? Миролюба каза, че двете сте много различни, но въпреки това намирате някакъв общ език, нещо, за което мисля, че много си приличаме. Така ли? Да, и тя е единак, и тя е прикрита, така че... Аз мисля, че много си прилича. Зрителите на BTV те познават и като водеща на ток-шоуто Високи токчета. В тази групичка от 4 жени ти си емоционалната, перфекционистката. И каква още ще ни кажат останалите 3 дами? Аз познавам Люси най-дълго от всички. Аз се познавам от повече от 10 години. И първото ми впечатление от нея беше, че е изключително крехка и финна като статуетка. Създава в теб усещането, че трябва по някакъв начин да я пазиш. Аз се сблъсках на вратата на офиса на предаването, когато се видяхме за пръв път. И тя беше много притеснена, че е закъсняла и веднага разбрах, че е изключително съзнателен, отговорен и дисциплиниран човек. Аз видях една сродна душа, когато видях за първи път Люси, я опознах, защото тя е много чувствителна, притеснява се за много неща, много е стриктна, много нежен, емоционален човек, много душевен и влиза много надълбоко вътре в теб. Много е ранима, за което много я обичам. Тя е емоцията на нашата групичка. Аз се чувствам като конструктора. Тя може от всяка една мисъл или емоция да създаде строго научна, дълбока, теоретична конструкция. И когато ти кажеш, примерно, любовта трае 9 седмици и половина, тя ще каже, сега ще каже защо. Аз лично нямам връзка любовна, която да е траяла повече от 3-4 години. Сериозно? Все още нямам идея дали има вечната връзка. Наблюдавам хората около мене. Познавам стотици двойки, само 3 от които са заедно повече от 10-15 години, в 2 от които жените имат хранителни и шопинг разстройства. Тя се задълбава в детайла, в всяка подробност, което според мен натоварва прекалено. Иска от себе си изключително много. Тя според мен понякога си говори с милиони хора едновременно и се чувства огромна, отговорна за света. И всичко им мина през сърцето. Тя винаги е благодарна, когато ти посочиш някакъв недостатък. Тя не го приема като обида, тя не ти се сърди. Тя го преосмисля, след време дори може да звънне по телефона и да каже, ти си права, извинява или благодаря ти. Тя е склонна да отвори себе си напълно и да разлисти от емоционалната си биография най-важната страница. И дори понякога истински ни паркира въгъла като